Така че предлагам да започваме. Всъщност, самата тема за среднозимното преброяване на водолюбивите птици е общо взето не за да ни научите първо да разпознаваме птиците, а горе-долу да си припомним какво точно гледаме и как точно броим по време на среднозимното преброяване. Някои от вас вече са участвали веднъж, два пъти, повече пъти. За други това ще бъде първото среднозимно преброяване. Така че да започваме по същество. Принципно все още има доста разнообразни местообитания водни. Казвам все още, защото с промените на климата и прогнозата за опустиняване на географската ширина на България. Влажните зони са под огромен натиск и застрашени от изчезване. Като да си припомним, че естествените са езера, блата, реки, лагуни, лимани, а изкуствените са язовири, канали, рибарници, солници, оризища. И когато говорим за среднозимно преброяване, трябва да споменем, че птиците обичат да се концентрират във водоеми, които не замръзват или които по-трудно замръзват, там където могат да намират храна. Така че в по-големите язовири, вътрешни язовири, крайморските блата, езера по Дунав, в Черно море, в шелфовата зона на Черно море могат да бъдат наблюдавани водолюбиви птици по време на среднозимното преброяване. По поречията на реките, вътрешните реки не са толкова много, но поречията на Тунджа, Марица, Струма, Искър са реки, където могат също да се наблюдават водолюбиви птици. Тук трябва да спомена, че когато времето е по-топло, както в момента, водолюбивите птици могат да бъдат видени навсякъде. И никъде и навсякъде, в смисъл в традиционните водоеми констатираме, че са много малко, но пък можем да ги намерим също и в по-малки водоеми, които пък при по-студено време замръзват. Всъщност, какво представлява среднозимното преброяване на водолюбивите птици? Това е международна инициатива на организацията, международната организация Wetlands International, която основна цел е да опазването и изучаването на водолюбивите птици. Тя е световна организация и среднозимното преброяване на водолюбивите птици се прави в цялото северно полукълбо. Успоредно и всъщност за Европа това представлява снимка на числеността и разпределението на водолюбивите птици в Европа. По тази причина то се осъществява в минимален брой дни, които при организацията, която следваме за среднозимното преброяване, това са основно събота и неделя, всъщност сега 2023 година, това са 14 и 15 януари, винаги в средата на януари, датите се определят от Wetlands International и са еднакви за цяла Европа. Като поради така доста обширни маршрути, също така в някои случаи започва в четвъртък и петък, но основната част от водоемите, така или иначе, се броят в събота и неделя. Обхващат всички влажни зони. В България се провежда от 47 години, тук съм пропуснала да поправя цифрата, и всъщност 23-та година е 47-то преброяване на водолюбивите птици. Координира се от Българско дружество за защита на птиците и Изпълнителната агенция по околна среда. Първоначално, когато е започнало среднозимното преброяване, се е координирало от Българска академия на науките. От Българско дружество за защита на птиците се координира от 1995 година. И вече 10 години и повече, всъщност така успяхме да се координираме с Изпълнителната агенция по околна среда, която отговаря въобще за мониторинга на биологичното разнообразие, също да
взема да участва активно в координацията и осъществяването на преброяването. Самата методика за средноземното преброяване е част от националната система за мониторинг на биологичното разнообразие и самата методика е описана на интернет страницата на Изпълнителна агенция по околната среда. Участват различни агенции, организации, също и множество доброволци. Принципно, самото средноземно преброяване винаги така е било организирано, че дава възможност на доброволци, любители на птици много активно да участват. Когато говорим за други различни агенции, тук става въпрос не само за регионалните подразделения на Министерство на околната среда и водите, но също така и горски стопанства, ловни стопанства, също така и дирекции на природни и национални паркове, на чиято територия попадат влажни зони. Идеята на участието на различните агенции е всъщност да осъществят освен подкрепа за преброяването, също така и контрол върху дейностите, които се осъществяват във влажните зони. Не един път сме установявали бракониерство по лова и други видове бракониерство или пък пресушаване, замърсяване на влажни зони. Тогава компетентните органи са реагирали съобразно техните компетенции. Как броим водолюбивите птици? По принцип всички влажни зони в България са разделени в между екипи от експерти и доброволци, като всеки екип има определен маршрут, който трябва да обходи. Започва се от Изгрев до Зале Слънце или докато приключи маршрута. Обикновено маршрутите са направени така, че да могат да бъдат изпълнени в рамките на един зимен ден. А когато водоемите са повече, всъщност се брои 2 или 3 дни, както споменах в началото. Всеки екип има поне един опитен преброител, човек, който може да разпознава безпогрешно птиците. И също така всеки екип разполага със зрителна тръба, за да може водоемите и шелвовата ивица на Черно море и река Дунав като по-голяма река да бъдат птиците, в които зимуват там, безпроблемно да бъдат определени. По принцип, когато има много птици, има един човек, който записва, дори да няма чак толкова много птици, има един човек, който записва, който отговаря за записването. Човек, който един или двама, които отговарят за определенето и също така за броенето на птиците. Данните от средноземното преброяване се въвеждат в мобилното приложение SmartBirds Pro. Повечето от вас вече са го използвали, знаете как работи. Като много важен детайл за всички, които са отговорници по въвеждането на данните и всички, които са от екипа, да знаят, че само един човек от екипа, този, който екипа е решил, че ще въвежда данните за средноземното преброяване, избира в полето проект на началната форма на SmartBirds Pro, избира средноземно преброяване. Всички останали членове на екипа също могат да си въвеждат успоредно данните, но те не избират това поле, за да може после при статистиките да не става объркване, дублиране на записите и така нататък. Значи човекът, който отговаря за събирането на данните, маркира в поле проект средноземно преброяване, всички останали, ако си въвеждат данни по време на броенето, то тези данни са си ги въвеждат като единични наблюдения и без да пишат нищо в полето проект. Тук Миро и Бони ми напомнят, че във всеки екип трябва да има поле един фотограф. На практика по методика, ако прочетем, няма такова условие или изискване,
Но е хубаво, ако участвате в екип на средноземното преброяване, имате фотоапарат, имате оптика, е хубаво да вземете със себе си, защото понякога се случва да се видят интересни видове, редки видове и трябва да имаме готовност да ги заснемем, за да ги документираме и потвърдим, че сме видяли именно тези видове. Стигнахме до там как се броят водолюбивите птици. Това е свързано с самата методика. Трябва да знаем, че гъските се броят местата на нощуване сутрин по изгрев, кормораните се броят при вечер на нощувки или също рано сутрин, а останалите птици се броят през деня. В този ред на мисли, тези екипи, които имат в техните маршрути места за зимуване на гъски, независимо дали има гъски или няма гъски, трябва да бъдат на точките за наблюдение на гъски преди изгрев слънце. По същия начин и става въпрос и за кормораните. Като също така ще се върна малко назад. По отношение на това как броим птиците, когато птиците са в отделния тар различните видове, се разпределят между участниците в екипа и се казва, ти ще броиш потапниците, ти зеленоглавите патици, ти кормораните, ти чайките и така нататък. За да може да става по-бързо броенето, самото средноземно преброяване не е бърдвочинг, не можем да стоим на точките за броене дълго време и така нататък. Така че организацията е много важна да може да се брои максимално акуратно и бързо. Ако ятата са смесени, тогава има един човек, който брои само в смесеното ято и казва на тези, които пишат какви видове, примерно 5 кафеоглави потапници, 17 качулати потапници, 2 зеленоглавки и така нататък. И се пише, всеки ръководител на екип дава инструкции на доброволците и останалите участници в екипа, каква точно ще бъде стратегията за броене. Тук стои въпроса как да се подготвим. Знаем, че средноземното преброяване започва буквално други ден. Има още време. Оговорете се с екипа си. Това означава, че да се свържете с ръководителите на екипите. Ако не знаете към кой екип сте разпределени или не сте сигурни или нямате координати, обърнете се към вашия ментор. От курса Свилен, Влади, Мишо, към мен, към Данчо, за да може да получите повече информация. Проучете предварително маршрута си. Прочетете инструкциите за всеки ръководител на екип получава инструкции, които трябва да каже на всички останали. Подгответе си бинокъл, зрителна тръба, определител, както споменахме, фотоапарат. Като фотоапарата не е непременно да заснемем всички видове птици, а да го имаме за всеки случай. Не трябва да забравяме, че целта ни е да определяме и да броим. Топли дрехи, това е много важно, защото топлите дрехи, ако стане топло, могат да се съблекат, но ако не сте достатъчно добре облечени, най-много да настинете и няма да ви бъде приятно. Храна, напитки, имайте предвид, че когато обикаляте по водоемите, по пътя много често няма отворени ресторанти, заведения, кафенета и така нататък, особено ако трябва да станете рано за броене на гъски. Шофьорите трябва да проверят колата, дали е пълна, дали е в изправност, с гориво, с антифриз. Телефона трябва да си заредите, особено този, който ще пише. И е препоръчително да си вземете външна батерия за телефона, защото знаете, че SmartBirds тегли доста енергия на телефона.
Ако не сте въвеждали скоро данни в SmartBirds и не се чувствате много сигурни, предварително си проверете приложението и си припомнете как да работите с него. Това са общите инструкции. Също така трябва да спомена това, което и Свилен като координатор на средноземното преброяване и Стойчо като директор по правозащита на БДЗП непрекъснато повтарят. Сигурността на участниците в преброяването е най-важна. Тоест, не дейте да рискувате, не дейте да влизате в места, където колата ви може да затъни два дена да не може да извадите. Не стъпвайте върху лед, макар че малко е вероятно да има лед в момента, но все пак всичко това го пише в инструкциите и вие ще си ги прочетете в началото на деня, когато тръгнете да обикаляте. И сега идва най-интересната част от лекцията за средноземното преброяване, именно припомнянето, като аз няма да ви разказвам всеки вид водолюбива птица как изглежда, както това беше на курсовете, но ще ви припомня разликата между различните видове водолюбиви птици, особено видовете, които са близки, за да обръщате внимание, да ви припомня на кое се обръща внимание. И започваме с лебедите, като по време на зимата у нас се срещат три вида лебеди. Това са немия лебед, пойния лебед и тундровия лебед. Като немия лебед всички много добре го знаете. Той има червен клюн с черна рогова част. Но другите два лебеда идват само през зимата и с тях трябва много да се внимава, защото те са много подобни. Всъщност какво гледаме на лебедите, тъй като и трите вида са бели, и младите също така пък са кафеникави, гледат се клюновете на лебедите. И когато говорим за поен лебед и за тундров лебед, трябва да внимаваме, значи при пойния лебед той има жълт клюн и с черен връх. Тоест жълтото е голямо и стига дори под ноздрата на клюна. Това е много важно. Така. Като пойния лебед е почти толкова голям, колкото и немия лебед. Тундровия лебед е по-малък от другите два вида лебеди, но няма как да го прецените, ако го виждате само него. Т.е. може да прецените, ако виждате в ята с пойни лебеди. При него е обратното, неговия клюн е черен с жълта основа. Т.е. жълтото при тундровия лебед е по-малко. Като всъщност пойния лебед можем да го видим в морето, в езерата, когато броим, докато тундровия и пойния лебед можем да ги видим в нивите около влажните зони. Те нощуват във влажните зони, но сутрин рано излитат и отиват към местата за хранене в нивите, подобно на гъските, така че по-често можем да ги видим там. Това също е ориентир, но пак подчертавам, трябва когато видите ято пойни лебеди, много да внимавате дали в тях има и ято тундрови лебеди, дали има сред тях такива птици. Следващата група птици, това са гъските, които би трябвало да се срещат през зимата и допреди 7-8 години бяха най-многобройния зимуващ вид в България, основно заради голямата белочела гъска, тъй като до близо 300 000 птици зимуваха у нас. С трайното затопляне на климата все по-малко и по-малко стават гъските. По последни данни за Шабла и Доран Колакс има около 50, по Коледа имаше около 50 на големи белочели гъски. Но всъщност какво е важно да гледаме на гъските, това тук е идеята да си преговорим. Основният вид, голямата белочела гъска, освен че има бяло чело и тъмно око, без пръстен, както е малката белочела гъска, с плътни черни петна отдолу на корема и с относително
тъмни крила, когато е в полет. Когато е в полет се виждат, при ясно време може да се види бялото чело, ето тук както е на птицата. На снимката виждат се линиите много ясно, добре изразени на корема. В полет обикновено ятата от гъски са смесени, има сред тях много рядко, но се среща малка белочела гъска, посебна гъска, сива гъска. Като тук трябва да обърна внимание, че сивата гъска, за разлика от голямата белочела, няма бяло чело и също така няма раета на корема. Но трябва пак да се внимава, защото младите птици на голямата белочела гъска също нямат раета. Когато летят в полет. Също така, сивата гъска също няма раета, но характерно за нея е, че крилата са много светли в предните покривки, както отгоре, така и отдолу, и лесно се различават в полет от другите видове гъски. Малката белочела гъска на практика се различава, когато е кацнала, най-лесно, в полет много трудно се различава, особено сутрин рано при изгрев. И другия вид гъска, който всички искат да видят, обаче не всички успяват да видят, това е червеногушата гъска. Тя е при добро осветление, много добре се виждат цветовете, но сутрин рано по изгрев и когато птиците летят далеко, не се вижда толкова добре червената шия, но самата гъска в полет маха по-бързо. Гласа ѝ се различава от голямата белочела гъска и също така е с по-късо и по-компактно тяло. Но за да може това нещо, човек, който не ги е наблюдавал, да свикне да ги разпознава, трябва да ги вижда често и се надяваме нещата така да се случат, че отново да имаме червеногуши гъски по нашето Черноморско крайбрежие, за да могат да се наблюдават от повече хора. Други видове, това, които могат да се срещнат по средноземното преброяване, това са ангъчите. Те са общо взето несбъркваеми. Бели ангъч, основно по Черноморските езера, но може някъде другаде също да се появи. Червения ангъч, който си е почти изцяло такъв враждиво кафяв, и когато лети, много ясна разлика има с тъмни махови пера и с светли покривни пера. Няма да се спирам повече на двата вида ангъчи, просто ви ги припомням как изглеждат. Ало? В лекция сме. Лекция за средноземното. Да, по-късно ще се чуем. Така. Дианка явно не е видяла, че имаме лекция. Тук има в чата. Така, чувате ли ме всички? Ало? Вече да, поне аз. Добре, чакайте да видим колко души са още тук. Чувате ли? Я потвърдете повече хора. Да. Добре. Чуваме. Продължаваме нататък. За ангъчите е ясно, нали така? Да. Сега продължаваме с другите видове птици, които са патиците. И се оказва, че патиците са голям препъни камък за доста хора. И особено, що се отнася до женските птици. И по тази причина ще обърна внимание на крилете и маховите пера на патиците, които така пропускаме понякога да гледаме, особено в смесенията, трябва много добре да се гледа. Зеленоглавката, да не забравяме, че женските са кафеви, не приличат на мъжките, и тя ги издава синьото огледало на крилото, че са зеленоглавки, с двете бели ивици отстрани на крилото. В полет, ето това е синьото огледало с двете бели ивици. Сивата патица.
Сивата патица е почти изцяло едноцветна, леко кафяво на гърба и черно подопаше. Черно подопаше е подобно на зеленоглавката и на патицата клопач, но няма никакви от техните цветове. Става въпрос за мъжката. Като издайническо е бялото огледало отстрани на крилото, като женските са пак такива кафеникаво с напръскане черно, с по-светла глава и с по-светла човка и с бяло издайническо петно отстрани на крилото, огледало и по-тъмно на гърба. Ето в полет може да видите как в основата на крилото е само това бяло петно, издайническо за сивата патица. Имат бели подкрили и по-тъмни краища на маховите пера. Тези от вас, които бяха на Birdwatching с мен в събота на Негованското езеро, гледахме сиви патици в полет. Много бързо минаха, но Даниела ги засне и всъщност бяхме абсолютно сигурни след това, че няма грешка. Следващия вид патица, която, нали, близко до зеленоглавката и може да се обърка, ако не се гледа внимателно, това е патицата клопач. Казвам така, защото понякога гледаме птиците отдалече, понякога спът, сложили си главата така, че да не може да видите голямата човка, но основната разлика, ако забелязвате между мъжката зеленоглавка и мъжката патица клопач, защото и двете имат зелени глави, е, че мъжката зеленоглавка си има кафеви гърди и светъл корем, докато мъжката патица клопач има бели гърди и кафяв корем, т.е. съвсем обратно. При женската патица клопач имаме зелено петно, зелено огледало, без никакви бели ръбове и ивици. Така че по това трябва да ги различаваме. Следващата патица, която може да бъде видяна по време на средноземното преброяване, това е фиша. Като фиша има червена, такава тъмно-червена кафеникава глава и бежево-оранжево чело. И всъщност това бежево-оранжево чело при мъжките много я издава, когато е в смесенията. Самото тяло е сиво и светло кафеникаво розови гърди и отново черно подопаше. Женските са също ръждиви отстрани, с кафеникава глава и с сива ивица на крилата. Нямат ясно изразено огледало отстрани, докато дори в полет не се вижда ясно открояващо се отгледало. Следва друг вид патица. Трябва тук да обърна внимание, че патицата фиш е малко по-малко по размер от зеленоглавката, а пък зимното и лятното бърне са пък по-малки, значително по-малко от зеленоглавката. Те са дребни патици. Като зимното бърне много лесно се различава и дори при лоши метеорологични условия по този жълт триъгълник на потопашието, който се вижда като фарче, дори птиците, когато са много далече. Главата понякога изглежда тъмна, при по-добро осветление се вижда кафявото и зеленото, сива също така отстрани и с светли гърди. Женското зимно бърне си е с традиционната за дамите жълто-кафяво черна окраска, с зелено огледало отстрани на крилото. И тук може да видите и в полет как изглежда. Зелено огледало има и бяла ивица, която се вижда добре в полет. И също така има светло петно отзад на подопашието. Сега, тук трябва да, нали, не трябва да се обесърчавате, защото женската патица клопач е по-голяма, тя е голяма колкото зеленоглавката.
И също така човката е доста голяма. Така че гледате и силуета на патицата, за да може да отграничите женското зимно бърне. Оп. Всъщност, лятното бърне е много рядко срещано през зимата, но през тази топла зима, която имахме до днес, до преди половин час, когато установихме, че тук там е валят снежинки, е твърде възможно да се види и лятно бърне, което е с тази бяла ивица на през окото, или пък женските, които са подобни на женските зимни бърнета, но имат по-ясни презочени ивици, светла и тъмна, и имат сиво огледало, а не зелено като зимното бърне. Ето тук съм ви дала и някои снимки на тези патици, за които говорих, а тук пропуснах да кажа за шелопашатата патица, тъй като тя е много колоритна и лесно разпознаваема, но все пак да се върнем обратно на нея и да покажем и нея. Шелопашатата патица носи името си от тези дълги опашни пера, и включително и женската, макар и да няма окраската на мъжката, има по-дълга изострена опашка в сравнение с останалите патици. Мъжката има черна глава, бели гърди, черно подопашие, доста, също така има бяло петно отстрани, не на самото подопашие, и доста колоритна и лесно разпознаваема, с зелено огледало и бял кант на края на перата. Женската е по-еднообразно светло-кафяво, по-едноцветно, с много фин рисунък на гърдите в сравнение с другите патици. Рисунъка е много фин и няма такова ясно изразено огледало, сивкаво е нейното огледало. Ето тук може да видите как във водоема могат да се видят различните видове патици. Това са зимни бърнета, мъжки, ето тук има и женско зимно бърне, и още едно женско зимно бърне, това са патици фиш, мъжката и женската как изглеждат, женска и мъжка патици клопач, познатата ни зеленоглава патица, сивата патица и шелопашатата патица и лятното бърне мъжко. Тук попадаме на още по-колоритна голяма група от патици. Това са потапниците. Като най-многобройна и се оказва в последните години световно застрашена, това е кафявоглавата потапница. Разликата по принцип между потапница и патица е в силуета. Обикновено потапниците имат по-заострени и по-високи глави, отколкото патиците. Ето тук ще върна пак за малко. Патиците имат по-закръглени и по-плоски глави. По този силует на главата се различава дали говорим за патица или за потапница, по принцип. Потапниците се различават основно по оперенията, имат полудиморфизъм отново мъжките и женските, като мъжката кафявоглава потапница е доста добре различима, с кафява глава, с черни гърди и черно надопашие, подопашие, въобще в опашната област е черна, като крилете, гърба и корема са сивкаво бели и по този начин много лесно се отграничават. Веднага след това поглеждаме към червеноклюната потапница, мъжката, която също има черно подопашие и надопашие, черни гърди, но има тъмен гръб, светли страни и доста по-ярко оранжева глава и ярко червен клюн в сравнение с кафявоглавата потапница, която има синкав клюн. Когато говорим за женските, по-трудно се различават женските, но в смесенията е много важно, когато броим, особено тук смесенията много често могат да се видят между кафявоглава и качулата потапница, и тук там може да има и червеноклюна потапница. Затова обръщам внимание на женските,
Женската е с доста по-бледи цветове на кафевоглавата потапница, кафеникава, сивкава отзад на опашката и също така сива в целия си, в гърба, в крилете и в корема, изцяло сива. Ето тук може да видите и в полет как изглежда. Докато при червеноклюната потапница има по-тъмна горна част на главата и с рязко изразяващи се по-светли бузи. Иначе е с по-еднообразно охра на гърдите и на корема и с по-тъмен гръб. Веднага тук правим връзка с качулатата потапница. При женските, самите женски са по-тъмни и имат качулка обикновено и са с черен гръб, включително женските, и те също са с сив клюн, който има черен връх. И тук пък вече правим връзка с друг вид потапница, с който може да бъде сбъркана пък качулатата потапница. Както виждате, мъжката е изцяло черна, с качулка и с бели страни. В полет изцяло отдолу е бяла. С коя потапница може да бъде сбъркана качулатата потапница? Това е планинската потапница. И тук при мъжките е много важно да се гледа. Когато гледаме потапници черно-бели и в ятото от качулати потапници, винаги си заслужава да гледаме пък и в въобще смесенията от потапници. Ако видим потапница, която е светла със светъл гръб отгоре, без ясно изразена качулка, значи тук става въпрос за планинска потапница, която е доста по-рядка. Като женските при планинската потапница са по-светли от качулатата потапница и малко напомнят като нюанси, като рисунък кафевоглавата потапница, но имат много добре изразено бяло петно около клюна. Други видове потапници, които могат да се видят по време на средноземното преброяване, изключително рядко, но все пак не е невъзможно да се види белоката потапница. Гледаме за изцяло тъмната потапница с бялото подопашие и с този бял корем издайнически. Възможно е в такива топли зими да се видят. И друг вид потапница, която може да се види и във вътрешните водоеми, в язовир Огоста, примерно, е виждана доста често, в язовир Студен кладенец също, както и по Черноморието. Това е звънарката, изключително красива птица, с доста заострена и бухнала глава, ако мога така да кажа. Мъжките са с бели, с тъмен гръб и тъмна опашка. Главите им са зеленикави, подобно на зеленоглавата пачица, имат много ясно изразено червено, на това с бяло петно в основата на клюна. Женските нямат петно. Ето тук може да видите по-къс клюн с розова ивица през него, но пак с заострена глава. Ето тук може да погледнете, да направите паралел с кафевоглавата потапница. Как им съвсем различна е конструкцията на главата, имат бяло около врата и са сивкави и имат бяло огледало в основата на крилете, в полет. Това бяло огледало много добре се вижда. И още тук съм ви сложила още няколко вида потапници, които са изключително редки, особено ледената потапница, която се срещаше преди около 20-ти на години, но с затоплянето на времето, и тогава се срещаше рядко в единични бройки, пък с затоплянето на времето почти не сме я виждали. Но си заслужава човек да обърне внимание на ако види такава птица с толкова дълга опашка и приличаща малко на арлекин, то така и английското име
Харликин, так се казва. И другите потапници, това са траурната потапница и кадифената потапница, които могат да бъдат видени основно в морето. Траурната потапница, мъжката е изцяло черна, с жълтеникав клюн отгоре, като женската е малко по-светла, с нюанси, които с рисунък, който наподобява женската червеноклюна потапница, но докато женската червеноклюна потапница е кафеникава охриста, тя си е тъмносива и почти така с много тъмни цветове и съвсем друга конструкция, включително на клюна, който е по-триъгълен, не е толкова чип като на червеноклюната потапница. Кадифената потапница е малко по-шарена от траурната. Тя има бели вътрешни, бели вътрешни махови пера, има бяло петно за окото и доста по-жълт клюн. Не, невъзможно. Редки са, но се виждат пак. Тук съм ви сложил, тук съм ви представила и някои снимки на такива потапници, как изглеждат. Това е ято от кафебоглави потапници, тук пак ято от кафебоглави потапници. Качулатата потапница, мъжката и женската, планинската потапница, женската звънарка, как изглежда, червеноклюната потапница, мъжката и женската. А тук си имаме един микс от кафебоглава потапница, качулата потапница и белока потапница. Също така много уникална и тези, които броят Бургаското езеро Вая, могат да я видят или въобще Бургаските езера. Това е тръноопашатата потапница с доста голяма глава, с игловинна опашка, обикновено стърчаща нагоре, бяла глава, синя масивна човка и кафяво тяло. Женските са с сива човка, пак толкова голяма, и главата им е черно и бяло раирана. Виждали сме я и на Дуран Колак и във Варненското езеро много рядко. Така че е възможно да бъде видяна по Черноморските езера и най-вече в Бургаското езеро, където се струпва почти цялата и световна популация. И тук отиваме на една друга група птици, водолюбиви, които се наричат нерци, ако си спомняте, много красиви, много колоритни. Три вида нерци има. Малкият нерец, който най-често може да се среща по Дунава, също по Черноморието и Бургаските езера се вижда. Мъжките са бели, изключително красиви, бяло с черно. Женските с сивкаво тяло, с кафява глава и с ясно изразено бяло петно отдолу. Имат бели петна на крилете в полет и бели кореми с доста къса човка, сива в сравнение с другите два вида нирци, които имат дълги човки, дълги и тънки човки, като те са много сходни ни с други. Като ще обърна внимание на разликите, значи при мъжките големия нирец няма такава стърчаща качулка, както при средния нирец. Има бели гърди и корем изцяло, докато мъжкия при средния нирец има бял пръстен около врата, кафеви гърди, черно с бяло на корема и сивка в корем, т.е. доста по-цветен, отколкото големия нирец мъжкия. Женските са повече по-подобни, ако мога така да кажа, но обърнете внимание на голямото бяло крилно петно на женския голям нирец и на по-малкото бяло петно крилно при средния нирец и най-вече това, че при него това бяло петно е кантено от долната страна с тъмна ивица. Също така при големия нирец има едно бяло петно отдолу на гушата, което много ясно и ярко се вижда, докато
при средния ни рец има също бяло петно, но то е по-скоро размито и не е така ясно виждащо се. В полет при средния ни рец в маховите пера има черна ивица, която се вижда, т.е. разделя на две огледала, докато при големия ни рец е изцяло едно голямо огледало. Така че гледаме комплекс от белези при тези два вида. Обикновено средния ни рец се среща основно в морето, но сега по коледните празници наблюдавах брачни игри в самото Поморийско езеро, така че не е смисъл такъв, все пак трябва да се внимава. И следващата група, също така колоритни, това са гоморкачите и гоморците. Като в България се срещат два вида гоморкачи, червеногуш и черногуш, и през зимата могат да се видят и 4 или 5 вида гоморци, в зависимост от времето. И тук обаче ще започна, вместо да обръщам внимание на всеки вид по-отделно, ще обърна внимание на силуетите на тези видове. И особено гоморкач, голям гоморец и корморан. Тези три вида птици имат сходен силует, когато са кацнали във водата, и трябва много да се внимава при определенето, особено когато птиците са, когато птиците са далеч. Големият гморец общо взето е най-лесен, защото врата на големия гморец спрямо тялото е под прав ъгъл и обикновено клюна насочи напред или надолу. Така се движи големия гморец, тъй като виждате, те имат сходно по-тъмни гърбове, по-светли гърди и ши. Младия корморан също е светъл отпред, ако си спомняте. И тук гмуркача, когато гледаме, гмуркача обикновено голяма част от тялото му е потопена под водата, шията му е по-къса и обикновено той държи главата си на човката си нагоре, когато е над водата. И човката му е тънка, такава фина, докато корморана също голяма част от тялото му е потопена под водата. И той също понякога си държи главата така леко нагоре, но човката при големия корморан, ако си спомняте, е доста по-масивна. Така че се гледа много внимателно силуета. Когато говорим за двата вида гмуркачи, червеногушия гмуркач се среща само във вътрешни водоеми, когато се среща, е доста по-рядък. По-светъл е. Ето тук може да видите снимка на червеногуш гмуркач. Нас брачното оперение не ни интересува, защото през зимата идват в зимно оперение. При черногушия гмуркач, който можем да видим както в морето, така и в вътрешни водоеми, имам доста по-рязка граница между тъмната задна част на врата и предната част на врата. Също така е доста едноцветен и почти черен отгоре, с ясно бяло петно отстрани, докато червеногушия гмуркач е доста по-светъл. Иначе гмурците, както забелязахме и тук на картинката, големият гморец в извънбрачно оперение е с тъмен гръб и там на задна част на врата и бял врат. Като черновратия, всички гморци влизат в зимно оперение, като черновратия гморец е с тъмна горна част на главата, с бяла шия в основата, тъмна ека и бели гърди. Отзад се вижда, ето по този начин, белите страни от страни на врата и също така бяло потопаше. Казвам го, защото понякога в такива езера, примерно като Варненското езеро, може на едно място да има и черноврати и малки гморци. Черновратия гморец по принцип предпочита крайморските езера и
и шелфовата ивица на Черно море, докато малкият морец е по-скоро във вътрешни водоеми и в реки може да бъде видян. Той е полухрист като цяло, с тъмен гръб, с бежево-кафяви страници, с светла човка, доста по-топчас и малко по-малък. Също така, макар и много рядко, може да се види и ушатия гморец. Трябва да се внимава, защото той е сходен с черновратия гморец, но има доста голямо бяло петно отстрани, главата му е по-полегата, не е такава заострена като малкия гморец. И също така имам доста по... неговата яка е доста по-светла. И така... Отиваме на кормораните. Онзи ден някой казваше, бе, какъв е той корморан, що е такъв светъл в брашно оперение или влиза. Само ви припомням, че кормораните са светли кореми и които са кафеникави. Това са все още младите птици. И тук съвсем бърз прочит на кормораните, масивната човка на големия корморан с жълтото, с бялото отстрани, с бяло петно, когато вече възрастните птици, тези, които ще броят по Северното Черноморие, по Южното Черноморие, качулатия корморан е изцяло черен, неговата човка е тъмна и тънка. По това време вече може да има птици с качулка, нямат бяло около гушата, както при големия корморан. И трябва много да се внимава, защото и двата корморана се виждат в участъка на морето между Каварна и Шабла. Малкият корморан си е малък, кафеникав, по-дребен, с по-къси крила, с по-къса човчица, по-дълго, по-бързо лети. И от пеликаните, розови пеликани не са останали за да зимуват. Може да има. Имали сме такива прецеденти, но пеликана, който ще видим в водоемите, е кадроглавия пеликан. Пак припомням, маховите пера отдолу са светли на кадроглавия пеликан. Така че, който ги види в водоемите, трудно няма да ги сбърка с нещо друго. Преминаваме на чаплите. Повечето чапли са заминали на юг. При нас остават сивата чапла, много добре позната, голямата бяла чапла с черни крака, с изцяло жълт клюн. Но все пак, тъй като е топло, внимавайте, ако видите някоя чапла с черен клюн и с жълти крака, не я пишете голяма бяла, ами тя си е малка бяла чапла, макар че много рядко, т.е. много малко е вероятно, но не е невъзможно да бъде видяна. Голямата бяла чапла, гледате клюна, гледате краката, както обикновено правим. Също така, оглеждайте водоемите с тръстики за големия воден бик, защото има птици, които остават да зимуват в България. От хищните птици, във влажните зони ще търсим тръстиковия блатар, морски орел, много добре са ви познати, макар че всички казват, че са ви трудни, но тръстиковия блатар, мъжки е единственият трицветен блатар, женски е тъмният блатар с светлата глава и светлите рамене. Тук в допълнение съм ви сложила и мишелови, които рядко ще ги видите в самите влажни зони, но като пътувате от точка А до точка Б, със сигурност ще видите и става въпрос за северните мишелови. Също обръщам внимание за северните мишелови, нали, когато гледате мишелови и кацнали в полет, обръщайте внимание, северния мишелов има много, много ясно изразени ивици, не такива... Опашката му е светла с ясно изразени тъмни ивици отгоре, докато при обикновения мишелов си е изцяло
тъмен отгоре. Също така, отдолу също има ясно изразени ивици с по-тъмна част около корема, с много изразени тъмни епулети, но гледайте най-вече опашката. Тя е най-издайническа за всички. Обърнете внимание на това. Други видове, това са дърдавцовите птици, крещалица или водния дърдавец, който е доста потаен, но може да ви се случи да го видите или да го чуете по време на преброяването. С той червен клюн, сиви гърди, сиви гърди, шия, кафяв гръб. И обръщаме внимание също така черно петно отзад на потопашието, за разлика от зеленоножката, като видите нещо, че се влиза в тръстиките и виждате само опашката отзад. Обърнете внимание дали черното стига догоре, както е на зеленоножката, или става въпрос за някой много бърз крещалец, който се вмъква в тръстиките. Зеленоножката я познаваме и по звук, и можем и се вижда в водоемите около тръстиките и в по-малките водоеми. Като един от най-многобройните зимуващи видове също е лиската. И дори се шегувахме, че този, който не разпознава другите видове патици и потапници, му дават да брои лиските, защото те са най-лесно разпознаваеми. И сега тук обръщам внимание на лиската. На силуета на лиската, защото в смесените ята, когато има и патици, и потапници, и лиски, внимаваме в това, че лиската има по-топчесто тяло. По-топчесто тяло и по-такава закръглена глава с друг вид човка, не патешка човка и не потапническа човка, ами с остра човчица. Така че по силует може да бъде разпозната дори много да има неблагоприятни условия. И тук съвсем накратко обръщам внимание и на дъждосвирцовите птици, които могат да бъдат видени по време на среднозимното преброяване. Могат да бъдат видени речният дъждосвирец, сребристата булка и златистата булка, като тук обръщаме внимание, че сребристата булка, както виждате, има късо черно клюнче, в полет има черни петна в основата на крилата, които ги няма при златистата булка. Те са изцяло бели отдолу. Други видове, това са големия брегобегач с сивкави крака, с поедър, с финно, почти еднообразно сив, с много слабо напетняване, с презочна ивица и доста къса човка. Трипръстия брегобегач, който някои от вас доста наблюдаваха по Северното Черноморие сега през есента. Доста светъл, също с черни крака, с черна човка, изглежда доста масивна спрямо размерите на тялото, с сиво и леко напетнено гръб и криле. Също така обръщайте внимание, когато дъждосвирцовите летят в полет, при големия брегобегач над опашието е сиво, гърба е сив, има само тънка бяла ивица в основата на маховите пера. Докато, примерно, при трипръстия брегобегач има черна ивица по средата, има по-широка бяла ивица и по-светъл на гърба. Тъмногръдия брегобегач е доста чест. През зимата го виждаме с черни крака, с дълга тънка човка, с тъмно сив на гърба и отгоре на главата, и включително отстрани на шията, доста по-тъмно, отколкото при
Трипръстия брегобегач. Чуваме ли се? Чуваме ли се? Да, защото пак ми даде, че връзката не е стабилна и реших да проверя, да не си говоря сама. Като малкият брегобегач, той също е доста светъл, с тъмни крака, с доста по-фино клюнче, отколкото трипръстия брегобегач и и доста по-ситно напетнен, ако мога така да се изразя, в сравнение с трипръстия брегобегач. От водобегачите гледаме за малкия горски водобегач и големия горски водобегач. Малкият горски водобегач е с едро напетнен, с размита ивица между напетнената шия и белия корем, докато големия горски водобегач е с доста тъмен, доста ситно напетнен и с много рязка ивица. Късокрилия кюкавец е вид, който може би ще ни се отдаде да го видим. Мисля, че всички безпогрешно го разпознавате, с по-късите крачета и човка, с кафяво тяло и с открояваща се светла ивица на крилете отгоре. За горските водобегачи обръщам внимание, опашките им са раирани, бялото петно е само на кръста и крилете отгоре нямат никакви, изцяло тъмни, никакви ивици по тях. За другите водобегачи, червеноног малък и голям и зеленоног голям и малък. При тях при малкият червеноног водобегач има триъгълник отзад на гърба и бели макови пера отгоре. Докато големият червеноног водобегач има една елипса отзад на гърба или пура и няма такива светли махови пера отгоре. Ето, зимата изглежда доста светъл такъв и доста му е дълъг клюна, докато и все пак се вижда тази ясна бяла презочна ивица, докато при малкия червеноног водобегач тя почти е размита и не се вижда добре. При зеленоногите водобегачи обръщаме внимание, че този клин, който започва от гърба, се слива с опашката, защото опашката е също светла и съвсем леко раирана в края. В полет, като ги гледате, нямат нищо бяло по, освен на гърба, по крилете нямат нищо бяло. Като малкия зеленоног водобегач е много фино напетнен, почти еднообразно светъл се вижда, с ясна призочна ивица, с светли гърди. Големия зеленоног водобегач с по-едро напетнен отзад на гърба, с малко чипа човка, малко извита нагоре, с неясно изразено на призочна ивица и с повече напедняване на гърба. Други видове, които могат да се срещнат, това са големия свирец. Малкият свирец е изключително рядък. Той е с светъл корем, с по-къса човка, по-малък. Големия свирец е с доста дълга човка и с по-ясно изразена предсочна ивица. Също така може да ви се случи да изплашите някъде и средната бекасина. С доста дълъг клюн, раирана глава с ясно изразена светла темена ивица през средата на главата, с бял ненапетнен корем и ръждиви гърди. И тук идва момента, в който ако все пак сте решили, че сте се преборили с част от дъждосвирцовите птици, тези, които минахме току-що, и са на всички са адски трудни,
Когато стане въпрос за чайки, вече всички се предават, но чайките също се броят по време на средноземното преброяване. И чайките, както знаем, си имат, някои от тях си имат зимно оперение, пък имат младежко оперение, различни фази възрастови и така нататък. Сега няма да минавам през всяка фаза на чайките, но една от най-често срещаните чайки, това е речната чайка с червените крака, с червения клюн, с черен връх, бяла точка. И както много пъти обяснявам и когато сме и на излети, бяло рамо и черен кант на маховите пера, безпогрешно се определя речната чайка. Младите имат черен кант на опашката, имат също така и черни ивици по крилете. Подобна по отношение на младите, може би по-скоро, на речната чайка, това е малката чайка. Въпросът е, че тя е много по-малка, клюна е черен. При младите рисунъка на гърба е под формата на W, много ясно изразено, макар че има черен кант на опашката. И припомням за малката чайка, че нейните крила са къси, по-тъпи изглеждат, светло-сиви отгоре и тъмни отдолу. В полет виждаме на малката чайка крилете тъмни отдолу. Друга чайка, която е от по-дребните чайки, това е чайката буревестница. Тя е бяла с сив гръб, с голямо бяло петно в края на маховите пера. Няма никакви червени точки, червени, черни или всякакви други пръстени по човката. Изцяло изчистена човка. Докато младите, те имат пръстени на човката. Това са по-дребните чайки. Може би тънкоклюната чайка е така някакво междинно звено между по-дребните и по-едрите чайки. Тя е подобна на речната чайка в полет. Също има бяло рамо. Няма, обаче има по-дълга човка, изцяло жълто-оранжева такава, и няма черно петно за окото. И тук преминаваме на чайките, които общо взето всички им казват гларуси, най-различни видове чайки. Жълтокраката чайка е тази, която се среща навсякъде. Жълти крака, сив гръб с напетняване по край на маховите пера, с жълт клюн и червена точка в долната част на клюна. Младите са с различно кафеникаво напетняване и с розови крака, но те са си пак жълтокраки чайки. Вече супадултните започват да бъдат по-сивкави. Имат черен пръстен на клюна, който постепенно вече преминава в тази червена точка отдолу. Чайката, която може всъщност да бъде най-много сбъркана с жълтокраката чайка и се появява по време на миграция и през зимата на нашите географски ширини, това е каспийската чайка. Каспийската чайка е с по-удължено тяло, с по-дълга човка от жълтокраката чайка, по-тънка. И също така има доста голямо бяло петно в основата на крилете. Други по-рядко срещащи се видове чайки, които и миналата година се наблюдаваха и сега се наблюдават по Черноморското крайбрежие. Това е голямата черногърба чайка, която е с доста тъмно оцветяване на гърба в сравнение с нашата чайка. Почти няма разлика между края на маховите пера и гърба.
И голямата черноглава чайка, която през зимата всъщност, това, което е характерно за нея, че тя губи част от черното по главата си през зимата, но има този околочен пръстен, подобно на малката черноглава чайка, и жълт клюн с червен и черен пръстен. Младите имат само черен пръстен около в начовката и имат черно по главата. Общо взето, това е най-голямата чайка, която можем да видим. И с това приключват всичките големи водолюбиви птици. Земеродно рибарче няма да ви показвам, защото всички знаете как изглежда. Обръщам внимание на по-малките обитатели на тръстиките, специално тръстиковата овесарка, която се вижда. Характерно за тръстиковата овесарка през зимата, може би да не сте обърнали внимание, че мъжките губят тази черна глава и черна отпред черен лигавник и стават почти раирани като женските, но пак с по-тъмни глави и с наченка на този лигавник. Доста са шарени. И други видове, интересни видове птици, които могат да се видят бойници, да могат да се видят полския блатар, не в самите блата, макар че при Шаба и Доран Колак сме установявали нощуващи и полски блатари около тръстиките. Гагата също така, много колоритна птица. И общо взето това съм подготвила за вас. Така че ако имате в момента въпроси, може да си ги зададете. Имаме още 10 минутки, които можем да използваме за въпроси. Ако нещо не сте сигурни, не сте разбрали и така нататък. Гробно мълчание. Чуваме ли се? Къде ще броиш? Аз ли? Пак там. Да. Пак във Варна. Да. Добре. Има ли някой, който още си няма екип? Т.е. още не е решил дали ще участва или не, освен Вяра Стефанова? Добре. Това беше добро. Не, аз ако броя тая година, ще около София, нали? Защото няма да варна. Въпрос е къде и с кого. Герасим ще брои ли? Е, ще брои, да. Той къде е пак тея? Пак тея, тук в източната част. Също имаш. Ми, можеш да ме... Има ли достатъчно хора там или не? Можеш там да ме бутнеш. Еми, добре, айде ще, това ще допълнително ще го изговорим. Аз може би искам... Може би ако хората си знаят екипите и къде ще броят, за мен е много полезно да кажеш кои от всичките тия видове птици, които разгледахме, нали, се срещат само по Черноморието и много рядко биха били тук из, примерно, Софийските полета или извън вътрешността. Защото, нали, сега според мен чайките, нали, като почнем от чайките, от тези всичките чайки, според мен само жълтокраката чайка можеш да я видиш тук. Нали, е, и речната също. Речната добре също. И речната, нали, но да, те са това да, от всичките... От всичките видове, които са, и също от патиците, нали, които аз честно изпаднах в ступор, нали, за пореден път. Патиците могат да бъдат видени навсякъде. Потапниците, значи по отношение на потапниците, потапниците, като изключим кафевоглавата, другите по-рядко могат да се бъдат видени във вътрешните водоеми, но пак казах, нали, примерно звънарката е много често наблюдавана на язовир Огоста, да речем.
Така че, примерно тези траурната кадифената потапница, те са по-скоро в, нали, в морето, но пак някой беше видял една кадифена потапница в Софийските водоеми, така че това, с тези промени в климата, все някой са присламчва. Не случайно така ги включих всичките тези в презентацията, защото ако нещо ви се струва съмнително, нали, да се подсетите да погледнете в определителя, защото, както забелязахте, си ви копирах тук определителя, нали, който си да ми може да си разглеждате, но все пак, като имате едно на ум, къде какво може да е, както казах, средния нирец е този, който може да бъде виден основно само в морето. Големия нирец обаче може да бъде видян във вътрешни водоеми. Тази седмица публикувах за черногушко муркач в някои от софийските водоеми. Така че никой не е застрахован от редки видове. А по отношение на лебедите? По отношение на лебедите, тук по нашия край западния, пойният лебед е той, немия лебед е той, който присъства. И вече като по-голяма екзотика може да се появи и поен лебед, но те са по-скоро по Черноморието, в източната част на страната. А от водните бикове и голям, и малък ли има? Не, само голям воден бик, малкия. Да, само голям. Добре. Да. Биляна беше писала в чата за PDF на лекцията. Ще ви споделя PDF на лекцията в групата и се разбрахме. Самия запис на лекцията ще го кача в YouTube канала на БДЗП. Нали, за да може да си го изгледате пак, ако искате. И за тези, които не успяха да участват. В твоя или в YouTube канала на БДЗП, защото преди беше в твоя? Ами аз в моя пак ще си го кача, но така се разбрахме с колегите. Ще го кача и в канала на БДЗП, за да може да бъде гледан от други хора. Така че по традиция си качвам в моя канал нещата, така че ще ви изпратя линка в, нали, този, който е в член на групата, тези, които не сте във Facebook, на Viber-а традиционно и така. Аз имам и следния въпрос, понеже следния въпрос, примерно, има ли някъде публикувани по райони данни, да кажем, от средноземното предброяване миналата година? Какви видове се срещат? Със сигурност в SmartBirds може би може да бъде направена такава справка, но има ли ги някъде като обобщение, като публикуване, като нещо, което може да се свали? Примерно, ако имаш дадена зона, или, примерно, ако гледаш еди кое си езеро или еди кой си водоем, да знаеш миналата година какво се е срещало там, за да му обърнеш повече внимание или не? Ами, по принцип, не. Доколкото знам, изпълнителна агенция има отговорността да ги публикува данните, но тя ги публикува, мисля, че с закъснение и по-обобщено мисля, че ги публикува. След 2001 година, когато бяхме публикували данните за 5 годишен период по водоеми, по години и така нататък, не сме правили подобна публикация. Така че по-скоро не може така да се... А това в SmartBirds можеш ли да го провериш по някакъв начин? Примерно пишеш и кой си водоем, и да видиш... Ами по-скоро
Не, не да пишеш еди кой си водоем, а можеш да с опцията геолокация, която е, в смисъл, има една такава опция, когато гледаш данните и като кликнеш върху нея, тя ти позволява примерно да си избереш водоема, да речем кариера челопечене, да кликнеш върху нея и да кажеш, да ти покаже всички данни, всички данни на разстояние 3 км и тя ти прави един квадрат и ти изкарва всички данни, нали, в периметъра на езерото и около нея. И като си избереш датите, да речем миналата година, какво е било? 10 януари, 16 януари, примерно, и си вътре в... и ще видиш какво е гледано миналата година. Така, защото аз от по-миналата година, нали, Значи някой друг, ако има въпроси, да задава, нали, иначе аз се възползвам от времето, което имаме. От по-миналата година това, което ми направи впечатление, е, че има доста видове, доста малко видове и много птици. Нали? Примерно тук по Софийските водоеми. За миналата година не коментирам по Черноморието. Но, защото там според мен има по-разнообразни видове. Но тук във вътрешността има определени видове, които специално във водоемите се срещат и много рядко, нали, може да попаднеш на интересен вид, но повечето са определени видове, нали, като лиска, като зеленоглавка, като, нали, водната кокошка и тъна-тъна, нали, които съответно и чайките, които повече се срещат тук из нашите водоеми, софийските. Ами, така, за това питам. Да. Така е, в смисъл такъв, така е по-лесно, като знаят хората, нали, в смисъл такъв, кои видове им се срещат и по-лесно разграничават, и ако се появи някой, който не е тукашен деца, казва, деца не си е от обичайните за подозрени. Но така е, принципно. Тук сме се събрали хора, които ще броят в различни места, по Дунава, по Черноморието, в Южна България, в Северна, в Западна. И трябва да има за всеки го по нещо. И така. И това, което ми липсваше на мене да припомниш, е как се броят, когато са много. Защото това също е... Но... Ами как се броят, в смисъл такъв, когато имаше едно голямо ято от лиски, да речем, нали, за това вероятно казваш. Ами 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40 наслагваш по принцип по 5 или по 10 наслагваш, за да можеш да си преброиш ятото, особено ако, нали, но трябва бърза да си, защото те са движат или са мърдат. Тези, които броят в морето, където има повече вълнение, пред тях е по-проблематично. Но по 5, по 10, сега, когато човека, който брои смесено ято, най-лесният начин, който аз съм практикувала и го препоръчвам, един човек да определя и да брои. И примерно, както казах и по-рано, 5 зеленоглавки, 3 кафевоглави потапници, 10 бърнета, 4 клопача, 5 зеленоглавки. И всъщност този, който пише, той си води списък и си прибавя бройките, които казваш. Нали? Вече накрая се сумира и се получава колко са общо зеленоглавките, колко са лиските, колко са кафевоглавите потапници. Защото е много тегаво един път да минеш през цялото ято да преброиш лиските, веднъж да минеш да преброиш кафевоглавите, пък после не знам си какво и то става лудница. Затова така се брои, когато имаш смесено ято. И примерно докато един брои смесеното ято, има включително и така са... То при всеки случай се разпределят, нали, смисъл, като се пристигне на място и се види каква е обстановката, се разпределят отговорностите, се казват сега, примерно,
някой да преброи тук лиските, които са близо до нас, ние докато броим смесеното ято, което е по-навътре. Или пък когато, нали, всеки си получава някаква задача и се преброява видовете, които са му са паднали в задачата. Някой може да му се падне да брои чайките, които прелитат насам и натам. Или пък кормораните. Сега, когато се броят птици на нощувка, когато излитат, примерно малък корморан или пък гъски, като излитат, те се броят и се записват на всеки, нали, 15 минути и накрая се сумират. Като при гъските, особено когато летят и по-далеч, се броят с тръба и на практика, когато се брои цялото ято, нали, този, който брои с тръба, той определя видовете, а друг с него брои цялото ято и примерно цялото ято е 1000 птици, от тези 1000 птици има 30 сиви гъски и 300 червеногуши гъски и всъщност останалите птици остават за голямата белчела гъска и така. Но аз разчитам на това, че ръководителите на екипи ще ви дават ясна задача какво се очаква от вас, нали, какво да броите и как да си разпределите задачите, но не стойте настрана и се старайте да броите, за да се научите, защото иначе. Както гледам, хората отпадат един по един. Имате ли още въпроси? Или да ви пожелая успешно броене и да се забавлявате, освен всичко останало? Един бърз въпрос, само водолюбиво или броиме, или всичко, което прилети, така и така сме на локацията? Значи, както при всички други полеви и излети, се брои всичко. Но водолюбивите птици са нашата задача. Пожелай ни здраве на броенето и ще го оправим. Бони и Миро, желая ви здраве и никакви разболявания преди, по време и след преброяването. За да се върнем на целия списък. Значи, когато застанете на дадена точка, първата ви задача е да преброите всички водолюбиви птици, които виждате. Някой може да се погрижи за това, ако имате достатъчно хора в екипа, да се огледа наоколо и за други видове птици. И след като сте записали всички водолюбиви птици, запишете и останалите птици. Също така, ако този, който записва в SmartBirds, може, не е шофьора на колата, нали, може да записва и по време на придвижването от точка А до точка Б, ако видите птици, които лесно може да разпознаете от, нали, в движение, така наречен автомобилен бърдвочинг, мишелови или пък блатари, врани, посевни, сиви, каквото видите, защото в крайна сметка всяка информация, която събираме на терен, е важна. Също така, не забравяйте да запишете в бележки състоянието на влажната зона. Не пропускайте, ако установите заплахи или браконьерска дейност, това също да го отразите като заплахи в SmartBirds. Ако видите видра, както на мен ми се случи в Бургаското езеро, или друг бозайник, или пък делфини в морето, също ги запишете в SmartBirds. Или пък сега в Дунава, не знам точно какво може да видите друго. Но да. Аз мисля, че също така е много добра практика от миналата година, която тук не видях дали трябва да си носим или не, но миналата година общо взето, като застанеш на една точка, като бяхме с тебе става дума, да. И ако някой брои, той не въвежда директно в SmartBirds, а примерно записва в някакъв тефтер или на лист,
3 плюс 3 плюс 5 плюс 10 и така нататък, но като стигнем до окончателния брой и тогава се въвежда, вече може би като седнеш в колата, въвеждаш в приложението, а не директно в приложението и да го поправиш след това. Защото това също отнема време и който не е толкова добре с приложението, според мен отнема и нерви. Ами това при смесенията е по-добрата практика да се запише на... Нали, да се запише на лист или в тефтер и след това бройката да се каже на записващ, нали, на този, който записва в SmartBirds. Ако няма много птици, нали, директното записване за SmartBirds не е проблем, но ако имате големи или смесенията, може да се направи така и по-скоро, нали, преди да се тръгне от точката, да сме сигурни, че сме записали всички птици. Било то и в колата, ако е страшно студено. Сега нямаме този случай, може би тази година, но не се знае. Имаше по-миналата година изключително студено. И то не може дори да записваш в SmartBirds. Всъщност ние излизаме отвънка с лист. Записваме, нали, аз определям този, който записва какво диктувам там с смесенията и така нататък. И после влизаме на топло в колата и преди да тръгнем към следващата точка, си записваме всичко, защото навънка е просто нечовешко студено. И така. Така че успехи, усмивки. Хайде, успехи, усмивки и хубаво време. Сравнително, да не вали дъжд. Защото... значи най-важното е да не вали дъжд и да няма мъгла. Мъглата е едно от най-лошите неща за средноземно преброяване, защото нищо не виждаш. И така. Добре. Довиждане. Хубава вечер. Довиждане.